Всяка година гилдите излъчва номинации и награди за текст за театър. Тя е гилдия на театровете и драматурзите, но като че ли няма толкова активен диалог между тези две страни, между номинирани и номиниращи, или защо между пишещи за театър и пишещи за тези, които пишат за театър. Така че ни беше много интересно да... Ако до сега диалогът е по-скоро частен, да си го направи малко по-публичен и да се срещаме и да си говорим за нещата, които ме интересуват в процес на съвременно писане за театър днес. Номинациите са по-скоро формален повод, но кръстихме дискусията съвременната българска драматургия през фокуса на ИКАР 2015. Все пак да ги ползваме и като някаква своеобразна призма на наблюдение, тъй като все пак те извличат от сценичното писане някакви симптоми на процеси в него. Не бихме искали заедно да ги обсъдим. Аз няма да ги обобщавам сега, предполагам, че това ще стане в хода на разговори с участието на всички нас, но бих искала да припомня някои от тях. Например, ако гледаме през последните 5 години, кои са били номинираните за наградата ИКАР за текст за театър, ще видим, че това са предимно нови автори, което означава, че предимно тези, които са дебютирали след 2008 година, да речем, като изключение тук са Георги Господинов с Апокалипсис, Георги Тенев и в тандем с Иван Добчев с Връщане в Витенберг. Да, Анита Колджикова с Робин. Но останалите доминират наистина нови имена. На няколко пъти са номинирани дебютни текстове, например на Здрава Каменова и Гергана Димитрова, както и на Стефан Иванов между празниците. Повтарят се имена на автори, това са най-вече на Яна Борисова, на Елена Алексиева и тази година отново Здрава Каменова и Гергана Димитрова. През 2013 отличен един буквално текст за театър, т.е. такъв, който може би малко прави хино, но в още по-радикална форма, е създаден в процес на направане едно представление и съществува единствено и само в неговите рамки. Става въпрос за Яце Форкаш към едното представление на Vox Populi. А да припомня пък и, че през 2011 година липсва номинация за драматургичен текст. Текстове на още редица други нови автори са били обсъждани в гилдите. Това са текстове на Иван Димитров, на Александър Мануилов, на Ани Васева, Светозар Георгиев, Оля Стоянова, Радослав Чичев, наред с пиеси на Елин Рахнев, Боян Пазов. Но той като че ли наистина имаме едно ново поколение автори, нови стратегии за писане за театър. Но за този оглед далеч не искам да фаворизирам по принцип наградите или номинациите, а наистина да ги ползваме като някаква повърхност, която просто си проличават някакви симптоматични неща. И да видим какви са те. Например, това, че има толкова нови автори, на мен лично ми поставя въпроса как се формират те, какво предизвиква техния интерес, тяхната мотивация да пишат за театър. Тъй като за разлика в други контексти, съвременния нов български драматург не е онази школувана в академия фигура, която упражнява, за която драматургите е професия. Но по-скоро, като че ли им... Аз се запитах по принцип в българската драматургия каква е фигурата на драматурга и той първо какъв е неговия профил. И той като че ли от една страна идва от предимно високата литература, от друга страна като че ли пиесите, втори вид профил е такъв автор, който пише текстове в пряко взаимодействие с сценичната практика. И трети профил е някакъв напълно самороден и самостоятелно формирал се автор. И си мисля, че в тази годишните номинации присъстват и трите профила са застъпени в някакви техни съвременни проявления. Аз ще изтегля някакси камерата към по-абстрактно поле, като ми се струва една възможна така изходна точка на нашата дискусия. Защото да се фокусираме в самото понятие съвременна българска драматургия. Още повече, че от нещата, които прочетах, чух, изговорих,
написано напоследък за съвременна българска драматургия, се прокрадваха и така ми се отложиха в съзнанието три тези, които аз се опитвам да ги подхвърля като работни хипотези, които смятам, че е добре някакви да бъдат по-детайлно огледани, подложени някакъв жест на разпитващ жест или някакси някакво усъмняване. Тези тези, ако мога да ги, така, да ги сведа до три, е, че като всяка естествено се отнася към понятието, което формира и съвременна българска драматургия, че съвременната драматургия изговаря съвременните социокултурни реалности, което предполага се, че касае темите на текстовете, че съвременната пък българска драматургия изговаря някаква идея за българска идентичност, което касае идеите, да кажем, и че съвременната българска драматургия трябва да се подчинява или се подчинява на някакви определени правила, рамки, които регулират писането за сцена, ако изобщо може да мислим, така, ако това да кажем, се отнася към формата, ако изобщо може да мислим формата като отделно от съдържанието. По повод първото, съвременността на драматургията, изобщо какво прави един текст съвременен и какво прави съвременно нашето присъствие тук и сега, реших да се отнеса и да ползвам едни опити за обяснение на двама философи. Първият е Джордж Агамбен, който казва, че са съвременни тези, които и истински принадлежат на настоящето си, тези, които нито съвпадат с него, нито се нагласят спрямо неговите изисквания. И именно поради тази своя ситуация, хем на присъственост, хем на връзка със съвременето си и съответно веднага дистанциране и от така стоене на известно разстояние от него, прави присъствието тук и сега съвременно. Изобщо е казва, съвременността, особено отношение със собственото време, едновременно се придържаш, но стоиш и на дистанция. И добавя едно определение, че съвременен е този, който твърдо държи погледа си върху собственото си време, но не за да възприеме неговата светлина, а за да възприеме неговата тъмнина. Като всъщност идеята му за тъмнина не е в смисъла на проблеми, грижи, на тук и сега злободневното, а по-скоро на идеята на мътното, смътното, неясното. И той казва още, че този поглед е съвременен, който успява да елиминира светлината, която настоящето излъчва, за да стигне до това смътно, неясно, тъмно. И това да казва, че съвременен е човек, който знае как да види тази тъмнина, който е способен да пише, като потапя писалката си в тъмнината на настоящето. Тази идея за тъмнина, тя според него не е инерция, не е въпрос на инерция или на пасивност, е въпрос на активност и способност. Именно да елиминираш светлината, на която те облъчва от настоящи, да се потопиш някъде по-дълбоко. И другото, което ми струва важно при него, е, че казва, че съвременът е този, който възприема тъмнината на своето време като нещо, което го засяга лично. Този момент с личното ми струва също много важен. Другата ми референция е касанието на съвременността на Жан-Люк Наси, който казва, че съвременна творба е тази, която ни прави съзнателни за съвременния свят и ситуацията на личността в него. Но не по силата на тези и твърдения, а като моделиране на възможности, които, цитирам, позволяват циркулиране на разпознавания, идентификации, усещания, но без да ги фиксира в окончателно означаване. И другото, което ми струва интересно, е, че правенето на свят и от самата творба, и това е, казва той, един труден, уязвим, крехък, неспокоен свят, е фундаментално за практиката на съвременното изкуство. И също така, това, което прави според него едно изкуство или една творба съвременна, е жеста, който разпитва, който поставя под въпрос. И че изобщо изкуството в съвременността се ражда от тази несигурна, безформена ситуация на личността и бидейки на тази, така положена на тази много несигурна плоскост, това, което първо прави изкуството, да задава
задал въпроси. Какво... И всъщност първият въпрос е, според него, е какво е изкуство. Това по повод на съвременността, по повод на българската идентичност на текстовете, някакси това, което бих попитала, какво представлява тази идентичност, има ли такава, на какво се основава, на ползване на български език ли, на националната принадлежност на авторите си ли, на темите, идеите ли, които засяга, на средата, в която се ражда един текст и бива поставен. И дали драматургията изговаря някаква българска идентичност или подобно на някакви други дискурси, според мен съдейства за изграждане на среда, в която да се върна към цитата от Нанси, циркулират разпознавания, идентификации, усещания, но без да бъдат фиксирани в окончателно означаване, като сбора именно от тия разпознавания, идентификации, усещания, които се артикулират на български, правят, кажем, може да бъдат означени с българска идентичност. И последно, драматургията. Дали наистина, какви са правилата и законите, на които тя се подчинява? Подчинява ли се на някакви такива, при условие, че все повече не става дума за добре написани пиеси в класически смисъл? Кое прави един текст съвременен, кое прави един съвременен текст за театър добър или лош, ако нямаме спрямо какво да го оценим?